Лиза е на конете в Лас Колина. Днеска е за първи път. Лиза, искаш ли едно пляк-пляк? Виж. Ей, хоп! Лёг! Я да видим и Жоро къде е. Ето го и Жоро. Ходи конете в Лас Колина. Още ли искаш, Лиза? Лиза? Ето, видиш мама. Лёг. Браво на Лиза. Хайде сега. Хопла. Лиза се вълнува. А Жоро си почива. Жоре, кажи съобщение. Дай съобщение. На български, бе, Жоро, бе. Я виж Лиза. Виж какво ти дава тати. Лиза, плёк. Искаш ли плёк? Au. Ja, misschien wachten we nog niet.